да се съсредоточиш върху нещо, в което можеш да подобриш себе си. Тук нашата цел е да подобрим нашата вяра, постоянството ни във вяра. Ако ние постоянстваме във вярата, това значи, че ще се подобрим във вярата ни. Както сме постоянни в определени области, така трябва да бъдем постоянни в нашата вяра. Казвам ви честно, толкова много съм мислила по това нещо, че половината работи сигурно току-що ги казах. И повечето може да са учили. А са горе-долу 1, 2, 3, 4 страници. То, не знам, то повечето работи съм ги казала, но мисълта ми е такава. Записала съм си така, да си постоянен във вярата също може да значи да не се отказваш от вярата си, от целта да влезеш в Божието царство. Много пъти сигурно ви се е случило да казваш: отказвам се, не мога, това не ми е по силите. Ама това е много трудно. Как ще го направя? Като Бог не чува молитвите ми. Вижте, Бог чува молитвите ми. От нас зависи дали те ще са правилни и ще са чути. Ако се молим с правилната молитва, Бог ще ни го даде на време. Да ви кажа честно, и на мен ми се е случвало. Моля се за определено нещо, Бог на другия ден ми го дава. Моля се за друго нещо, или чакаш 2-3 седмици. Ама пак си съм молил за това нещо. И се усещам как в самата ми молитва има промяна. Може би самия Святия Дух ти обръща в думите и ти казва правилното нещо. Защото в по-големия случай, може би, когато ти се молиш, или аз, примерно, нали, казвам го в общ знаменател, когато ние се молиме, ние просиме грешно. И затова молитвите ни не са чути. Ако едно нещо не е угодно на Бог, Бог няма да ни го даде. Или ще чака ние да си променим нашата молитва, или Той ще ни го даде, обаче ще чакаме много време. И това, което ще ни даде, ще е много по-добро от това, което ние искаме. Повярвайте ми. В много случаи аз съм се молила и съм казвала: Боже, искам го с цялата си душа, ама как да ти го обясня по-хубаво? Няма как. Накратко бе с две думи: искам го. Ама Бог казва: това нещо не е угодно за мене или не е добро за тебе, как да ти го дам? Той не иска да ни навреди, повярвайте ми. Той застава отгоре от небето и казва: няма да ти го дам, колко ти искаш, толкова се дръжкай. Като една майка казва на детето си: няма да ти го дам. Няма да ти го купя. Това нещо ще си играй с него 2 дена и накрая ще го зарежиш. Ама пак го купува, нали? Така и с Бог. Бог ще му даде, но няма да е веднага. Както повечето казват, за нас са, как беше, чакайте, ако за нас са 10 години, за Бог са 100 години. Така ли беше или обратното? За нас са 100. Ден като 1000 години за Господ. Така, но тук има и в минутите, примерно и в часовете. Ако майката вече толкова много не може да търпи детето си, тя след 2 часа примерно отива и му купува. Или си казва така: аз днес ще го зарежа, ще се цупи, утре ще му мръзи. Обаче ако той си продължава, както ние продължаваме с нашите молитви, майката ще го купи, така ли? Не говоря за сладко, говоря за някаква хубава играчка, за нещо, което много иска това дете вече. Димек, не само във вярата, но постоянство в молитвата да имаме. Така, това е друга тема, но да, постоянство в молитвата също. Мисълта ми е такава: когато Бог вижда, че ние искаме нещо, Той ще ни го даде. Пак казвам, Бог няма ограничение в това, което да искаме. Ограничението го слага Бог. Бог слага ограничение и казва: това нещо не е добро за тебе, няма да ти го дам. Ще дам нещо по-добро. Може да ме изчакаш, но ще го дам. Обаче ние сме толкова нетърпеливи и си стоим на нашето, че продължаваме и казваме: Боже, дай. Ама Бог ти казва: чакай, ще ти дам по-добро. Ама ние как да
Като ние постоянно телефоните играем, не се заслушваме в него и си кажат, каква е като някаква комуникация с човека. Как Валя, примерно, ми говори, обаче аз си казвам, чай малко, сам да видя кой ми е писал. Обаче продължава ми си пише и тя пак продължава и ми говори. Това е като будната кома. Чувам го, обаче не мога да реагирам, не мога да я отвърна. Що? Защото се занимавам с телефон, примерно. С телефон си играя, с каквото и да няма значение. Това е по същия начин и с Бог. Когато Бог ни говори, ние сме хванали телефона, а дявола казва: пипнахте, няма да говори с Бог, играта е по-важна. Или примерно този човек, с който си пишеш, е по-важен. И ти си казваш: Боже, може ли след 5 минути да ми отговориш, аз само да довърша чата, ако са ми писали, защото важно е. Ама не трябва да е така. Ако искаш да разбереш Бог какво ти говори, или ако ти си му задал въпроса, ще го изчакаш Бог да ти отговори и ще разбереш какво Бог иска да ти каже. И ако е неправилна молитвата ти, той ще ти каже: не, това не е угодно за мен. Примерно, не цитирам думите на Бог, нали? Давам пример. Бог може да ти отговори точно така: това нещо не е угодно за теб, ще дам много по-добро, изчакай, не ти да бързаш. Защото ние буквално много пъти не сме чували гласа на Бог, Той какво иска за нас. И си постоянно сме в това, което ние искаме. А не е правилно. Трябва да изчакаме Бог. Да чуем какво Той иска на нас да ни каже. Няма невъзможни неща за Бог. Той иска най-доброто за нас. Няма как да се покориш на Бог, ако не се облегнеш на Него. Отделени от Бог не можем нищо. Няма полза да казваш слава на Бог, да се прибереш, да кажеш: сега ще направя това или ще постигна това. Случва ми се, но със сигурност ще се провалите. Защото Бог не се интересува от независимост. Той иска да зависим от Него. Смирявайте се и Бог ще ви възвиси своевременно. Ако сме смирени, ще знаем, че отделени от Бог не можем нищо. Давам ви веднага един пример. Идвам на църква. Толкова съм нахъсана, толкова съм вече... На едно такова ниво съм, че вече всичко съм разбрала, всичко искам да направя. Прибирам се вкъщи и си както казвам, нали, църква така, слава на Бог ще го направя. Прибирам се вкъщи, започвам да го правя. Обаче аз питала ли съм се с Бог дали това е нещо, което Той иска? Защото ми се е случило. Прибирам се вкъщи, сядам и почвам. Боже, така. Ама аз сега това съм решила, това ще направя. Ма мен не ме интересува какво ще кажат другите. Ама наистина не ми се е получава. И аз не съм разбирал защо не ми се е получава. Чак сега разбирам, не точно сега е, нали? Когато писах темата си казвах: това, как може Бог толкова да, нали, смисъл? Всичко да осъзнава преди ние да сме го направили. Защото ние искаме да постигнем едно нещо, но без Бог нашата цел няма да е пълна. Ние ще искаме от Него това нещо да го постигнем, обаче какво си казваме? Аз ще го направя. Не Бог. Аз ще го направя. Аз съм се трудила. Деца така съм написала тази тема. Отделила съм 5 часа, примерно, да ga напиша. И кой ми е помогнал? Аз съм си помогнала сама себе си. Това е гордост. Тоест, как така, независимост. Защото ако аз съм казала: благодарила съм на Бог за това, което ми е вдъхнал да напиша, Бог ще е доволен, защото съм се облегнала на Него и съм казала: Боже, дай ми правилните размишления, с които да обясня това, което искам да кажа. Или ако съм тръгнала да ровя някъде да търся нещо, то е благодарение на Теб, защото Ти си ми го намерил. Аз просто съм го отворила и съм го подписала. Кавички казвам, нали? Защото деца вика, има работи, които съм записала и от Библията, така че в общи линии това е. Най-интересната част. Много пъти ви казваме, че е грешно да кажеш, че нямаш време. Имаме време, колкото и другите. Какво значи това? Бог ни е дал на разположение 24 часа. Дали едните са на работа или вкъщи, той няма значение. Ако аз съм 8 часа на работа, как Валя си е примерно вкъщи?
Казвам примерно. Днеска не отишла, нали, на работа, седи си вкъщи, тя ще оправи, ще измете, нали, ще изчисти, ще си изпие кафето, ще седи след около 3 часа да речем. Аз още съм на работа. През останалото време какво ще направиш? Седи ще прочете нещо от Библия. Колко време ще отдели? 2 часа да речем. Някой пъти 3 отделяла, зависи от нея, но никога не е било само за една глава да седни да прочете. Уверена съм това, което казвам. Ко станаха 3, 2, 5 часа. Нали така? После какво правиш? Лягаш да спиш, като си изморена. Пък и дори да иде, нали, на работа, ще се върне вкъщи, пак същата. Докато се върна, тя ще е легнала да спи. Накратко, ако аз съм 8 часа на работа, тя се е пропиляла 8 часа от времето. Нали? Моите 8 часа и нейните 8 часа са вече фалш. Няма ги. Те са минали. Така, продължаваме нататък. Колко време ни остава от 24 часа? Много. Така, много. И какво правим с тях? Легнем, наспим се, изкъпим се, хапиме. Деца вика, боже, нямам време. Какво правим? Нямам време. Има 2 типа хора, казвам ви сериозно. Едните са тия, които нямат време, ама са постигнали много. Другите са тия малко като, и аз казвам сега, като мене. Нямам време. Нищо не мога да направя. Що? Защото нямам време на работа, съм изморен, нямам нищо да правя. Що? Защото се оправдавам. Имам достатъчно време, колкото и другите. Пак ви казвам. Ако аз съм 12 часа да речем на работа с превоза, докато отидем, докато се върнем, 12 часа да ма няма, това е половината от деня. Как Валя има абсолютно същото време. Половин ден, така да кажа. Дали сутрин и вечер е на работа, дали ние, няма значение. Половин ден имаме всички на разположение. В тия примерно 12 часа от времето ни, ние можем да направим много. Ние си губим нашето време в... Как да го обясня? В празни работи. Беззначителни неща. Беззначителни неща, беззначителни. Точно това искам да ви обясня. Всеки има свободно време. Въпросът е как ти ще го подредиш, за да можеш да угодиш на Бог. Защото Бог ти е поставил цел. Ако не е поставил, ще я поискаме, Бог ще ни я даде. Аз съм убедена това нещо. Пак казвам. Един от младежите, днес няма да споменавам имена, иска да стане пастор. Моя съседи. Бой, няма да споделям в интернета. Казвам ви накратко, иска да стане пастор. Пак казвам, има на разположение половин ден. Дори 2 часа да има на разположение, той иска да стане пастор. Ще седне днеска, ще прочете за 2 часа нещо. Ще се качва по пътеката. Примерно, давам пример. Не е нужно, нали, да отделяш кой знае колко време. Ако ти искаш да постигнеш нещо, ти ще постоянстваш това нещо. Искаш да станеш, примерно, силен, нали така? Няма значение, че си пълен. Обяснявам, че си в хубавата цел. Ти можеш да натрупаш такива мускули, защото като си набит, хората ще ти кажат: о, а той пълен, обаче набит, има мускули. Знаеш как ще те хвалят? Аз ти казвам. Въпросът е дали ти имаш постоянството в тебе. Пак казвам, ето, навик. Ако ти имаш времето да постигнеш твоята цел и се довериш на Бог, поставиш го на първата цел, Бог ще ти я направи, аз ви казвам. Защото аз искам да стана определено нещо. Така и в училище. Имах практика, аз в училище имах практика, имах и теория. Ако в едното нещо постоянствам, в другото ще го практикувам. Бог ни е дал 2 ръце. Наскоро чух нещо някъде. И знаете ли какво казаха? Това е за молитвата. Бог е създал Адам с неговите 2 ръце. А какво е сътворил? Целият свят. С какво? С устата си. Искам да стане ден, искам да стане тъмнина, искам езера, искам животни, искам това, искам това. Той какво направи? Това беше на думи. Не можем ние само да говорим. Ние трябва и да действаме с тия ръце. Бог говори и даде правомощията си на Адам с неговите ръце той да действа. Той какво направи? Някой знае ли? Какво Бог даде на Адам да прави? Какво му постави за цел? Хайде видялното.
Неделното училище да обработва градината. Не само това. Даже му да бъде как се казва, земеделец и не. Аз нямах това предвид. По принцип да, даде му да работи с неговите две ръце. Казвам ви го накратко. Бог даде на Адам правото Да се усъвършенства. и не само това, да работи в света с неговите две ръце. Тоест, това ще направи, ще пипни и ще го направи. Не можеш ти да говориш и това нещо да стане. Ти не си магиосник. Не мога аз да кажа, там маса ще преместя и там, ако ми стана и ние хвана, ние преместя. Така ли е до някъде? Ако аз говоря, нищо няма да стане. Тоест това хората казват празни думи, празни обещания. Ама точно това е. Не можеш само да говориш и да искаш да станат целите ти. Трябва малко и да пипнеш. Бог не, че не може да пипне, аз ви казвам. Той може. Обаче затова е създал Адам. И му е дал му е тази задача той да пипа, той да обработва. Не знам как бяха правилните думи, нали? Аз за това ме попитах дали вие знаете какво Бог точно зададе на Адам като цел. Как Валя до някъде го казва, да бъде земеделец. То пак е така, нали? Да пипа, да работи, нали? Да прави. Та мисълта ми е такава. Само с говорене не става. Трябва и да пипни, за да стане. То и аз казвам, искам да направя 5-звезден хотел. Вяра без дела е мъртва. Вяра без дела е мъртва, точно така. Така. Да, тук съм се записала, за това се замислим. Нека да гледаме върху това, което Бог може да направи. За Бог няма невъзможни неща. Нека да поставим нашата цел пред Бог, Бог да я поеме и просто ние да работим по нея. Тоест, не може хората да са станали пастори, аз да искам примерно да стана говорител, обаче да се седа вкъщи и нищо да ни прави по въпроса. Трябва да действаме. Трябва да сме част от тялото Христово. Да. След малко ще прочетем нещо от Божието Слово. Тук до някъде е така. Вижте, нашето покорство не променя нищо за Бог. То няма да направи живота му по-добър. Да, царството му ще се разшири, ако съдействаме на Бог. Но истината е, че ако не позволим на Бог да ни използва, той ще намери друг. А аз не искам да бъда излишната. А вие? Тоест, обяснявам ви го, защото със слушване, може да не ме разбирате какво искам да ви кажа. Бог ви говори и ви казва, искам да направиш ери какво си. Ти би ли го направил? Излез остана си, това ми дойде сега в момента. Какво? Излез остана си. Да, излез Как се остана казва си. на Авраам, примерно? Да излезне смисъл Ще го направи, от неговия град, точно така, и да отиде в друг град и той това нещо го е направил. Той не е знал дали ще има къщи, палати, нещо. Той е стоял на едни палатки, но въпреки всичко, вярата на Авраам се е вменила за правда. Точно за подарена ме постоянна вяра. Пак питам, вие ще го направите ли? Ето Бог ми каза, ти трябва да говориш за постоянството в вярата. Реално, ако бях отказала и казах, Боже, аз в момента нямам време да работя. Какво Бог ще да направи? Чрез Святия Дух можеше да каже на как пипа да каже, днеска моята тема е постоянството в вярата. Възможно е? Напълно възможно е. Защо? Защото Святия Дух работи. Ако го има Святия Дух във вас, дори на мен, дори на как Пепа Бог ще говори. Въпросът е дали ние ще го чуем и ще го приемем. Ставаме нови хора, променени хора и всеки един ден са променени хората около нас го виждат. И затова много хора казват, че си променен. За една година, за 2 години, за 5 години си променен. Точно. Защото, вижте, постоянството на вярата може да се
каже по много начини. И наистина в много места може да се намери в Библията. Но, както миналия път казахме за Авраам, то и това значи от една страна. Ако Авраам има постоянната вяра, той какво ще да направи? В смисъл, ако я нямаше, извинете, обърках се, ако я нямаше постоянната вяра, какво ще да направи? Нямаше да закара сина си там, нали? Щеше да каже, да, ама Боже, аз сега... Това ми е мишкото ли, тетика мън ми го даде, аз как да отида там да го заколя с един вид? Нали? Той си е така. Но той имаше вярата. Пак казвам, и миналия път го казахме. Постоянството на вярата. Авраам е бил постоянен в неговата вяра. Ето и за това той е направил това, което Бог му е казал. Защо? Защото Авраам е уверен в него, в Бога си, че нищо лошо няма да му се случи. Така и в нашия живот. Ако Бог направи еди къде си и каже, вие трябва да вика да направите еди какво си, ама цената на живота си, ние трябва да го направим. Що? Защото сме уверени в това, че Бог няма да направи нещо, което не е угодно за нас. Така и с нас. В Матей 7 глава, 7 стих, ето. Немає как не знаєш. Як я йду на змет. Да, сенка. Някой намери ли? Може ли да го прочетеш? Искайте и ще ви се даде. Търсете и ще намерите. Хлопайте и ще ви се отвори. Защото всеки, който иска, получава. Който търси, намира. И на този, който хлопа, ще му се отвори. Още много може? Има ли между вас човек, който ако поиска сина му хляб, ще му даде камък? Или ако поиска риба, ще му даде змия? И така, ако вие, които сте зли, знаете да давате добри дарове на децата си, колко повече Отец ви, който на небесата ще даде добри неща на тези, които искат от него. Да. Точно това е. Ако ние даваме и Бог ще даде на нас, Бог не оставя, вярвайте ми. В Римляни, извинете, Римляни, много човечка. Да, в Римляни 12 глава, 1 стих. От 1 стих, мисля, че до 4 или 5 ще спрем някъде. Как? И така, моля ви, братя, 12 глава. И така, моля ви, братя, чрез Божиите милости да представите телата си в жертва, жива, свята, благоугодна на Бога, като ваше духовно служение. И не се съобразявайте с този свят, но се преобразявайте чрез обновяването на ума си, за да изпитате какво е Божията воля, това, което е добро, благоугодно и съвършено. Защото чрез дадената ми благодат казвам на всеки един между вас да не мисли себе си за по-високо, отколкото трябва да мисли, но разсъждавайте така, че да преценявате трезво, според както Бог е разпределил на всеки мярката на вярата. Защото, както имаме много части в едно тяло, а не всички части имат еднаква служба, така и ние мнозина сме едно тяло в Христос, а по-отделно сме части един от друг. И ние имаме дарби, които се различават според дадената ни благодат. Ако е пророчество, нека да бъде съразмерно с вярата. Ако е служение, нека служи, който получава, да получава. Ето, това имах предвид. Мислех да я спра по-рано, но исках да стигне там от дарбите, защото точно това исках и малко в началото, нали, да кажа, че ако Бог ти е поставил в една област, ти трябва да си я вършиш тази област. Защото ако ти си се доверил на Бог,
Бог няма да те предаде, няма да те остави. Въпросът е дали ти си готов да платиш за това, което трябва да направиш. В Библията, пак казвам, може да се дадат много примери за постоянството във вярата. Както се казва, нали, Бог много пъти ми е помагал в живота, много пъти ми е взимал неща и ми ги е връщал отново. И с един вид точно това е направил с Йов. Някой знае ли историята за Йов? Да. Да? Добре, аз ще ви я дам накратко. Тя разказва за Йов, който бил праведен и богат човек. Един ден Бог позволил на Сатана да изпита вярата на Йов, като му позволил да му отнеме всичко, богатство, деца и дори здравето. Въпреки всички трудности, Йов не се отказал от вярата си в Бога. Той запазил своето постоянство и продължил да се моли и да се доверява на Бога. Въпреки всичко. В края на историята Бог възстановил богатството на здравето на Йов и му дал двойно повече, отколкото преди е имал. Историята на Йов ни учи за важността на постоянството във вярата и доверието в Бог. Дори когато минаваме през трудни времена, тя ни показва, че Бог винаги е с нас и никога не ни напуска. Дори когато не разбираме причината за страданията, които преживяваме, мисля до тук да спра. Въпреки че много може да се каже за постоянството, просто всичко зависи от нас. Как се определяме не само нашата вяра, но и времето. Мисля, че имаше някъде това, което казах за цената да платим. Просто съм го казала накратко, нали смисъл, преразказала съм го, което не очаквах да се случи. Исках да си карам по точките, но все пак това, което съм искала, съм го казала. Да, намери го. Ако искаш да постигнеш нещо с живота си и си готов да платиш за това, направи го. Но с помощта на Бог. Всеки има цел в живота си или в Божията слава. Въпросът е дали си готов да го направиш, най-вече да платиш за него. Докато другите искат просто да е лесно. Много е трудно, ама няма време, ама то сега как да го направя? Кажи край на извиненията, поеми отговорност. Точно това, което исках да прочита, нали, защото аз го преразказах, нали, набързо, че трябва, нали, ако сме готови на това, което Бог ни е дал, да платим за него. Това не значи да отидеш и да дадеш на Бог пари и всичко да се оправи. Това значи, ако се налага, просто да си готов на всичко за Бог. Защото Бог наистина ни поставя в много трудности. И това се случва абсолютно винаги. Няма ситуация, в която Бог да ни е поставил и най-вече да те изкара от нея. Всички минаваме през тези ситуации. Не един път. Ако беше един път, то да беше супер. Но Бог много пъти не е вкарвал в такива ситуации, в които ти си казваш край. Не мога, отказвам съм. Обаче точно в този момент, защото ти си се трудил, деца вика, стигнал си до края и точно на последното стъпало ти се отказваш и кажеш, нямам сили, не мога. И точно тогава Бог ти смъква малко стъпалото, ама много малко ти го намаля, пак е стълбичка, обаче става по-малка. И ти просто при стъпването и дъмът да паднеш, че се качваш на последната стълба и си кажеш, и малката вяра, която имах преди да изчезнала, Бог отново ми я върна и аз стъпнах на последната стълба и се изкачих. Най-важното, победих. Пак казвам, постоянството в вярата не е толкова трудно, когато му разбереш цаката. Ако си го направим по правилния начин, ще станат работи. А Бог винаги е готов да ни помогне.
Въпросът е, пак казвам, дали искаме правилно от него това, от което имаме нужда. Защото в по-големия случай дори на мен се е случило да казвам, Боже, искам. Искам това, искам онова. Ама Бог казва, това нещо не е правилно за тебе, няма ти го дам. И съм се убеждавала все повече и повече. Защото буквално Бог ме поставя в такива ситуации, в които аз не знам какво да правя, нямам си на идея как да се справя. Единствените молитви винаги са били, Боже, дай ми изход от този страшен път. И когато кажа тия думи, той ми казва, ти нали си светлината в тъмната пътека? Що да е страх? Нали моята светлина е върху теб? Аз те свети като нощна лампа теб, що да е страх да вървиш? Това, че не виждаш напред, не значи, че аз не ти осветлявам пътя. Въпросът е дали ти виждаш отпред. В много случаи, защото сме се молили Бог да прати ангелите си около нас, те са зад нас, около нас, просто не са отпред, за да можем да изискваме. Но все пак те са около нас и каквото и да минава покрай нас, нищо няма да наоплаши. Нищо няма да нас събори, да паднем, да се спънем. Защо? Защото ние виждаме на около една-две крачки от нас. Бог никога няма да ни остави пред нас да е пълен мрак. Дори да ни остави, пак няма да ни позволи да паднем. Защото той никога не е искал да ни навреди. Това не е дявола. Дявола ще ви подкупи и ще ви каже, тая е много хубаво, влез. Обаче от този батак трудно се излиза, знаете ли. А влезеш ли един път, няма да ти е лесно да излезеш. Въпросът е дали ще искаш отново да влезеш. Защото много често ни се е случило ние да влезем в батака, деца вика дори с единия крак и да си казваме, можем, ще излеземе. Ама, така, просто ще го дръпна леко настрани, ще съм излезна, но после пак ще влезна. Ама не е правилно. Защото ни се е случило. Много хора, буквално много хора са бориме тук с, как да кажа, с трудности. Хайде, така ще го кажа, защото в по-големия случай се водят трудности. И Бог, казвам ви, от личен опит ни е оставил. И няма да ни остави. Той просто иска да види нашата вяра колко е. Дали е готов да ни възложи цялата слава или просто ще ни я дава на етапи. Това зависи от нас. Ако ние сме готови, ще ви задам един въпрос. Кога една майка пуска детето си на свобода? Накратко. Много хора ще кажат, когато са обидени, нали? И аз това ще я кажа. Не. Повярвайте ми, тя много пъти пуска. Няма значение, че детето е на 60 години, пък тя е на 90, примерно. Тя в много случаи ще пусне детето си на свобода. Защо? За да му даде урок. Защото той е мръкал. Искам там, искам там, искам там! Що не ме пускаш? Ами, жената какво да прави? Ще го пусне много ясно или ще го пусне? Защо? Защо? Някой знае ли? За да му даде урок. Така е и с Бог. Понякога, когато ние искаме едни работи от Бог, Бог ни ги дава до едно определено време, само и само да ни покаже, че това нещо е грешно и ние да се осъзнаем, да спрем да го правим. Ама на нас ни харесва. Само да ви кажа, че Бог не е любов само. Бог е огън порядък. И някой път нещата, които се случват, даже не са допуснати от дявола, ми от Бог са допуснати. Точно. Така че трябва да обичаме Бог с цялото си сърце, наистина да бъдем постоянни във вярата си. И тогава ще виждаме много неща. Точно това искам да обясня, че в много случаи Бог ни вкарва в трудности, защото ние сме го искали. Казвам ви го напълно сериозно. Бог нямаше да го допусне, ако ние не сме го искали. Давам ви интересен пример. Искам да отида в чужбина да работя. Но Бог ми спира пътя. Що? Защото знае, че там евентуално сама няма да мога да се оправя. Или ако се оправя, ще е до едно положение и ще се върна. Няма да станат нещата. Що да се мъча, като Бог вижда за напред, че това няма да е угодно за него. Обаче аз настоявам. И той ми отваря до едно положение в пътя. Аз отивам в чужбина. Работя.
не ми стигат парите, нямам пари за ядене. Ставам толкова слаба, че и дай Боже, ще ме хване някаква болест от слабота, защото вече нямам какво да ям, нямам какво да пия, защото нямам пари. Плащам се за квартирата много ясно. Няма кой да ме издържа в чужбина. Що? Защото Бог е искал да ми покаже моите грешки. Мисъл, големите ми хубави умения, аз какво мога да направя, като ти да сама в чужбина. Пък и дори да не е сама. Дори да не е сама. Отивам с сестра, майка, брат, няма значение с който и да е. С приятели, деца, вика някой път има хора, които с приятели заминават за чужбина. Що? Защото ние сме го искали. Не е било Божия план. Точно. Ама не е правилно, пак ви го казвам. Не дявола допуска вие да отидете в чужбина. Бог го допуска. За да ви покаже, че това, което сте искали, не е правилно. Пак ви казвам, все едно майката да позволи на детето си да бръкне в контакта. Втория път ще бръкне ли в контакта? Ще бръкне в друг път, нали? Точно ще стане прическа. Вижте, ако едно нещо Бог не е угодно за него, има вероятност да ви го даде. Има вероятност да ви го даде. Но това казвам, ако един път Бог не ви позволи, втори път не дейте да нахалствате. Защото може би това нещо не е правилно. Бог ще ви го даде, повярвайте ми. Но вие тогава трябва да усетите, че това не е правилно. Защото много хубав пример ви дадат. Ако един път детето бръкне в тока и майка му каже, аз какво ти казах, бе? Пак ще бръкаш ли там? Или съм чувала много пъти детето да вика, мамо, искам да се кача на дървото, майката вика, не ще паднеш. И той, искам да се кача на дървото, не ще паднеш. Мамо, хубаво, хай качва се, като паднеш, ще видиш кой ще стане. Кой ще стане? Ще сега. Кой ще стане? Че няма да стане. Аз съм здрав, силен, ще се изкатеря, ще слезна по най-хубава на фирма и попада. Майката ти при... Ко стана? Падна. Дай сега да те набия да знам за кой ревеш. Така и с Бог. Той ще ме наби, повярвайте ми.